Събор на архангел Гавриил. На другия ден след благовещението на Пресвета Богородица, църквата е установила тържество в чест на архистратик Гавриил, наричано Събор, т.е. събрание на вярващите в негова чест. Както гражданските общества почитат представители и пратеници, облечени с висока власт, така и Светата църква почита небесния пратеник, архангел Гавриил, който донесъл на земята радостната вест за въплатяването на Сина Божий. Архангел Гавриил, благовестник на въплатяването на Сина Божий, е един от седемте велики ангели, които предстоят до престола Божий. Той е открил на Захария за рождението на предтеча и сам за себе си е казал: «Аз съм Гавриил, който предстоя пред Бога». Неговото име, Гавриил, значи «Сила Божия». Светите отци, като говорят за благовещение, обясняват, че е пратен архангел с такова име, за да означи кой е и какъв ще бъде онзи, който ще се роди от Пресвета Дева. А именно, ще бъде Бог всемогъщ, крепък и силен. Светите отци мислят, че Гавриил принадлежи към първия и най-високия чин небесни сили, т.е. серафимския чин, понеже серафимите стоят най-близко до Бога. Той е, значи, един от седемте най-близки до Бога серафими. Имената на тия серафими са следните: Михаил, Гавриил, Рафаил, Уриил, Салатиил, Ехудиил и Варахиил.